Во денешното издание на Шан ќе гледат. Ало? Ам нели ще правим оро, бе? Шо? Си пишмани? Тебе султанката не те пуща, бе, торко. Джоя, не можем сам си направим оро. Тък, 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 тък. Айншприц. Айншприц. Шприцерай. Pani se more na oro, jelaj do mene, špricele se na pive, od povardari. Дек се бе? Аро бе, я дойдех матуранца, да видам гардероба нещо. А ти шо правиш? Но я се пазарувам за полумоторски. Шо ма гледате по навесата, Кьода? Дегла тай навеста най-дел. До мен е Кристиан Талев или Криско, кой ще дойде от България, от София и ева за пръв път овде во Струмица во клуб Селект ке има настъп и тоя вечерва, за пръв път е така? Здраво, точно така, днеска за първи път Струмица, мислиме да направим лятната нова година тази вечер. Така. Най-бързо време ти е роден ден, на 11-ти, сега да, си роден. Да, добре, айде нека е, айде нека е с усреки. Значи днес ще го празнуваме в Македония. Днес ще го празнуваме. И утре имаш повторно настъп. Утре в Штип ще го на Патарица ке биде това, ние като ведем овде. Не точно Патарица, ама предварително малко така. То не е хубаво предварително да се празнува, ама ние от Габрово... Значи работно ке го празнуваш твоят роден. Работно, так? Работно, да. Аз... В България има едно много голямо шоу, което се казва като две капки вода, в което аз участвам. И то тогава се пада рождения ден точно на датата, така че там ще го изпразнувам. То е шоу, което всъщност имитираш други големи звезди. Аз в понеделник на рождения ден ще трябва да бъда Рей Чарлз и ще пея хит The Road Jack. Подготвя съм една много специална изненада за това, че както знаем, той е човек, който си само на пианото. Само че има една изненада, които също си продуцентите не знаят, но ще я покажем тогава. Значи, това ще го гледаме на 11 май, така? Точно, на коя телевизия? Нова телевизия. Ти предходно работеше в друга телевизия и това тонец, како што знам. Како тонец, како човек, който стои зад звукот. Да, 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 то, само че не в телевизия, а в радио.
Бей Радио, това е едно от големите български радиа. И там ми бяха дали поредни стъпки като тон режисьор. И тогава имаше контакти, които успяхме да завържим и оттам вече да се развият нещата допълно. 2005-та някъде си почнал да пишеш текстове за тебе, така? Да, да, 2005-та. Само за тебе почна да пишеш или имаше някои претензии това да бида за някои други, познати български изведувачи или сами отреши, ке почнем сам да пишем за себе, па да видим що ке направим? Ами в началото започнах само за мен да си да правя опити, още когато преди да дойда да живея в София, в столицата. След което отидох там студент да уча и оттам се запознах с някакви хора по-известни, започнах да работя като диджей в началото, след което беше работа в радиото и оттам нататък... Хип-хоп диджей, арема. Да, да, хип-хоп. И оттам нататък за доста известни имена научиха за това, че правя музика, чуваха мои неща, почнаха да се свързат с мен да... Си го по-добрил слухът на някой начин с тази работа, що си работил, така? Еми трябва си слух, трябва да, няма как да. И така почна се от... И така почнаха постепенно нещата, аз се радвам, че при мен така случиха, че постепенно. Не е било, има много предания като X-Factor, Music Idol, такъв тип, които изведнъж ще изстрелват. Да, обаче да. След това е много трудно да задържиш това нещо. А при мен случиха стъпка по стъпка постепенно и така е по, според мен е по-добре за един артист. Защото изведнъж не знаеш, случва ти се нещо изведнъж голямо и ти не знаеш как се справиш с това нещо. Знам дека сите рапери, кои ще ги познам, има много повеќе рапери, отколко ще има други изведувачи, затоа што много умина, меѓу тоа се смета за underground, како, не сакам да бидам познат, или тоа е само маска, дека да, се да. Крият за тоа, да. Сакат много да бидат познати, меѓу тоа е никако не им оди. Да, то в България има такъв лав, че има повече рапери, отколкото фенове на рапа. Така че, при нас е да, има някакси някаква неофициална, не като война, но някакъв конфликт между underground и комерциалната музика. Всъщност много е грешно мнението, че комерциалната, че смисъл да си комерциален означава, че когато направиш нещо, което повече хора го видят, това означава, че си комерциален. В едно време и Тупако ще се води underground, пък той е най-комерциалният рапър, така че смисъл да си комерциален е хубаво. Сакам да те прашим си в Македония. Како е твоите настъпи в Македония? По чия организация, по чия закрила се овие настъпи, кои што ги имаш денес во Струмица, во Селект, да, утре да. Си во Штип? Ами тук работиме... Сухово соработуваш? Работиме само с един менеджмент, само с Иноватива груп. Както знаем, те са и менеджмента на Сладкаристика, моят приятел. И така много добре имаме много хубава връзка между България и Македония с тях и продължаваме напред да имаме идеи за колаборации и въобще неща, които да работим заедно. Со Сладкар, значи се работваш. Имате направено нещо заедно или? Ами за сега още... Той имаше направено нещо с някои от вашите естрадо-българските рап изведувачи, не със всеки вам баше. С Ян Бибиян, като още да, те са мои неофициални брати от извънбрачен брак. да. Така са на ръкувата вие колегите? Те са, да, те са мои приятелчета. Единият от Ян Бибиян също има рожден ден на 11 май, ние сме двамата. Така че... Иста година или? Моля? Иста година? Не, не, друга не. Той е по-дърт. Той е по-стар. Аз съм по-млад. Кога Баров някои податци за тебе, видов дека имаш само песни издадено, нямаш албум. Не, не. При нас в България не някакси... Не виждам много смисъл да си изкарва албум, защото при нас е много... И теглянето от интернет е съвсем за България е съвсем нормално. И, добро, и ние го користим. Да, и според мен, ако изкараме на албума, в който има да речем 7 нови парчета, които не са слушани от никой, след няколко дена това всичко ще е качено в интернет и не виждам смисъл. Това, затова наблягам на. Замунда. Всякакви, да, то е тесно. Затова наблягам на сингли, с видео, всичко да излезе както трябва и наблягам и... Правиш песна с видеозаписи, така я промовираш. Да, винаги песен с клип. Сработваш и с български изведувачи от различни бранши, така, не само с рап. Да, да, с доста поп артисти имам съвместни парчета, аз и на доста от тях. Има нещо ново сега, защото може би не го знаят никой, ти ще ги го откриеш ексклузивно овде. Разбира се, как, много ясно. Следващото им парче, което излиза реално след 2 седмици. Е новия сигъл, казва се Шапка ти свалям и е в колаборация с един много в момента страшно известен български актьор, казва се Ненчо Балабанов. Той е
по-известен под прякора е гласа на премиера, защото нашия премиер Бойко Борисов има много специфичен глас и той го прави едно към едно и в момента е такова, всички обичат Ненчо, всички обичат Реймънд, само че при нас всички обичат Ненчо и той има участие като с гласа на премиера. Да, да. И е, парчето е много силно, надявам се хората го харесат. Никой е сатира това, да не е? Да няма някоя сатира в текст? Не, няма базичка, всичко е, всичко е в рамките на затворът, по се в затвор да. Те няма проблем, и познаваме се. Текстове сам пишеш? Или? Да, музика, текст, аранжимент, всичко се. Отдолу, да, всичко. Браво, браво. Аз ти благодарам и ти посакам в настъп вечерва, па се гледам за бързо време по второ Струмица. Са много нови и нормално парчет. Надявам се скоро пак да се видим, да. Благодаря за посрещането. Винаги тук екипа е на ниво. Така че тази вечер ще направим нещо много добре. Здравейте на всички, аз съм Криско и тази вечер ще се видим в Shank Select. Дай му!